и заради хора смърти. И днес ще играем тази карта от пазара на Майнкрафт. Traveling Trader. Тази карта съм я погледнал в YouTube само за момент и ми хареса и реших да я пробвам. Имам я вече, мога да си я взимам. Така, от пазара съм си взел безплатно и вижте какъв як скин съм си сложил. Този ми хареса много. Така, дай да играем. Ето тук трябва да имаме, да, ето я, Traveling Trader. И беше, не мога да го кажа второто нещо. Не, че е нещо лошо, просто не мога да го... Traveling Trader. Traveling Trader. Така, както ще... Какво? Ето модът, който е включен в тази карта. Traveling Trader RP. Но няма как да си го изтегли от някое приложение. То се върви с самата карта, така че както ще да започваме с сървърът. Не знам дали ще има един или два епизода, може би и 3, но не се съмнявам да са чак 3. Може би в този епизод ще ни минем цялата карта. Поне ще се опитаме, аз съм видял началото, нали, и ми село. И започваме. Какво е това? Villager. To trade with villagers, hover of me and tap. Trade, right, click. Добре, show, така. Да, ето така, да. Ако някой ме гледа за първи път или пък не знае как се търгува с селени, то става и на компютри, на лаптопи, на таблети, на всичко. Аз съм от таблет. Ето ви тук нещата за търгуване, но трябва да имате ето тези две неща, първите две неща. Пред стрелката, за да вече да търгувате. Ако нямате 3 златни 8 златни килчета, няма как да получите, за които не знаят. Може да има такива. И така надолу. И ето тук, като се апгрейдва самия селин, то се включват и нови рецепти. И нови неща за търгуване. Както ще да е. И хайде да започваме. Traveling Trader. Здравей, Ландер. Is green yes, chest in the tent. Честа в палатката. Аз съм в самия чест. При чест. Какво има тук? Имаме ябълка, меч, бутилка, още на бутилка. You have been chosen to be the traveling trader. Да, точно това. Spirit. With me you will be able to understand villagers for... Това беше... Кирка, бра... И това добро. Неизвестна карта. Да, ще взема и това. Ще взема и това. Добре. Ще вземем тези неща, защото са ни полезни. Имаме кирка, имаме си. Какво е? Hit down to path to the village, find villager. Трябва да това е вилджер? Това е вилджер. Това е много добро. Това е билиджер. Здравей!
You're not a wandering trader. Maybe you can help. Anyway, my name is Villager. I'm so stressed out right now. Follow me. Добре, ще... Ако? Чакайте. Казах да е намирно. То не знам как ме е приключил на лесно. Намирно, за да няма чудовища. Нали? Разбрах го, що трябва да е на лесно, защото пиледжерите така няма ме атакуват. Да, и виндикейтерите няма да ме атакуват, защото първата трябва да има. This is my little village. Everyone I talk to така waste complete така maybe can help solver така. Добре, come here. This is the stone mansion house. Planners village. Solver така is a pro with our kids so blocks trade a few emeralds. Така си хungry. Май трябва да търгувам с някакви неща така. This is the old blacksmith. Трето outer villagers to the... Това е добре. Тази кашка ще сложим тук. Имаме си кирка, имаме си всичко. Добре, така, този ти какво искаш? Нещо, където ти не можеш да ми предложиш, нещо ще ми е полезно. Видя? Две риба за това, добре. Що не искаш риба, би трябва там да има рибар. Ти какво искаш за трейдове? Grindstone ти трябва. Добре, Grindstone. Какво ще искаш? Ето го! Можем да вземем на рибата. Вземем онзи, он дома ще ми даде Grindstone и ще го дам на този. Аз сега ще дам риба. Я гледай, 22... Така, да. Ще риба, дайте тази дава Grindstone. Да, това гледа. Има ли взема още един? Мога! Пич, ще дам 3 Grindstone. 3 Grindstone. Жаги трите. It's that a Greystone just for of me. Now to get rid of this anyway, let's smash it. Добре, тъмън ще... Now I can beat the profession, I hope. Йей! Ти си вече такъв. What? 19 емералда? За какво? 3 емералда ми. 3 емералда. Find villager along the main villager path. Normally the wandering trader comes by and trades with us all. Значи, моля ви, искам 3 емералда. Моля! Ето той беше съдно. Добре, моля ви, искам 3 емералда. Трябват ми... Чест! Емералд! Ябълки! И такова. Добре, чакай да видим какво. Не знам какво ще иска. И няма да иска нищо. Ето го. Къдим фера, добре, идвам. Той е такава. Ма вижте той как е облечен, точно като за Билиджер.
Гледай, 10 хляб и 5 емералда. Аз имам 9 хляб, то не трябва едно хляб. Чакай, тук имаме съндък. Ето още хляб и още 2 емералда. Ето така ще оставаме вратите отворени, да не се бъркаме. Да знаем, че сме. Тук има ли съндък? Добре, тук няма. Тук има. Тук има. Ето още хляб. Има 4 емералда. Трябват ни още 6. Там имаме такова. Бридж и мост. Но той би трябвало, сигурно е за Извинявай. Защото обсъдих. Но той би трябвало да е за после. Защото точно сега, ето аз вече имам хляба. Тя неща не ме трябват. Желязото да, ще си го оставя. Тук така, моля ви искам да имам поне 3 емералда, да не останат 3 емералда. Взема желязния меч от него. Не че тук има, да. Така, ето тук долу, не мисля, че трябва да има чест. Не, а тук. Там в нече го взехме в Blacksmith. Тук има ли чест? Ама няма емералди. Защо? Защо? Да, здравей, пич. Ти ми харесва. Тук има ли? Тук има чест. Ето още не емералд и още хляб. Добре. Картофи. Не. Тук има ли чест? Има. Майко, ама не. Да, това ще определено. Аз вече имам брони и меч. И торчове достатъчно си не. Мога да си взема конче? Да, това е добре. Ето ли ще вземем? Може. И така, чакай да си вземем седлото. А тук има ли нещо скрито? Не. Така, хайде, конче. Ти си моя кон. Хайде. Си моето конче. Добре, че имаше. Моля да се тръгна. Как ще се удавя под вода? Под камък. То ми маха и кръв и се задушавам. Да, задушавам. Така, аз къде другите емералди? Аз там не съм бил. Добре, чакай. Не съм бил. По-добре да се наклончи тук да си имаш под ръка. Тук има ли? Има къща. Ето още един емералд. Трябва само един последен емералд. Ще ми трябва, но аз проверих всички къщи. Не пропускам някоя. Къде трябва да е последния? Къде трябва да е последния? Тук не, аз тук идвах. Коня ми не мога да се добре. Може да е последния емералд. Аз тук тук нямаше. Последен емералд. Тук. Да не е тук на другия етаж. Не тук. Не. Тук. Ето емералди! Yes! Дайте 3 емералда! Точно толкова ми трябва на тази къща, на този замък Г. Точно тук са били всички последните 2 емералди. Дай още 3. Ето бутона. Добре.
Ти колко намалява да си искал? Та съм взел, я гледай колко много ми остана хвост. Още една работи. Неизвестна карта, ти с мап. Савана. Ами то са... Добре. Аз тръгвам към Савана Виледжър. Къде ми е конче? Юста мап. Да, знам къде трябва да е, защото там трябва да е. Където да може да я да видя. Гледни ми. Дай да си погледна картата. Къде? Тук съм я оставил. Тук съм я оставил. Да, ето. Насам. И ето. Свана Виледж. Добре, но къде ми отиде коня? Конче! Там ли си, конче? Къде си? Кончето ми къде отиде? Къде отиде моето конче? Защо избяга? Къде? О, там е бобове, майко. Добре, ще спа една вечер. Това е ясно. Не мога. Тук мисля, че съм припаднал. Там съм паднал. Дън. Чекай да имам. И ще легнем в тази къща, защото тази ми е най-близки и слего. Какво правиш, тати? Да. Това е ясно. Играя. Хора, продължаваме. Загубихме се коня. Не знам защо той си отиде. Не знам. Нямам никаква идея. Но сега да спим. Там трябва да ме легли. Този Wandering Trader винаги е на пичкак. Хора, какво за Бога е това? Така ето ли, хора, как ще спиш на легло? На земя. Сега па спи във въздуха. Сега па и в стената. Те сега се събуди като родина. Как ще спиш на земята, във въздуха? Не ми затваряй вратата, бе. Аз съм Wandering Trader, аз съм много по-важен от теб. Така, аз направих добро за селото. Направих добро за селото ви. Ми затваря вратата, ще ми тръска. Разбрахте ме си, сигурно. Другия такси Villager. If you isn't Wandering Trader, no. Така Wandering Trader разбеля. Well, do my event. Така. Нещо има ли къде? Ей. Ябълки. Добре, ще ги взема. Добре, този клип ще стане дълъг. И може ще има втора част. Където, може би ще има и трета част, където... Да, това е за първи епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. В следващия епизод ще продължим до тук. Защо не? Геран е унищожен. Добре. В следващия епизод ще продължим сам да видим с какво ще помогнем. И ако тук е по-лесничко и ни отнеме по-малко време, може в следващия втора част да отидем и в там село, но може би ще има трети епизод. Така, чао хора!